Здравейте, приятели! В днешното ревю ще си поговорим за NAV TP1. Ето, това е кутийката, с която се предлага. Сега ще ви покажа самия детектор. Ето го и него. Стандартна кутия, малко голяма спрямо другите. Преди да навлезем в самото ревю, искам да ви кажа само няколко неща. Тези неща, които казвам и показвам, са абсолютно мое лично мнение. Не ангажирам никой с достоверността или дали ще ми вярва на тези неща. Аз си казвам моето лично мнение, оттам нататък вие вече си преценявате дали ще ви свърши работа този детектор или за друго, за което говоря. В случая ще говорим за NAV TP1. Така, преди време ми бяха дали същия детектор, чисто нов, поръчан в Германия, NAV TP1. Обаче се оказа дефектен, не засичаше абсолютно нищо и собственика си го върна в Германия, след това си купи друг и така не можах да направя теста. Сега за втори път имам възможност да изпробвам NAV TP1, да видим как се справя с нашите условия и какви екстри притежава. Като за начало екстрите, които има, е GPS чип, има възможност за паметяване на фалшиви сигнали по GPS, разбира се. Има честотомер, с който може да видим точната честота, с която ни облъчват, примерно на Kerian Higgs Band. Също така засича и Arkham S1, разбира се, пробвано с тестера и сигнал е разчетен. Пък дали вече ще го разчете на живо, ще видим по-натам в ревюто. Общо взето, това са най-важните екстри, които притежава. След това има си стандартните другите, като за всеки детектор. Но тук имаме за паметяване на фалшиви сигнали, Arkham S1 евентуално, честотомер и с това се изчерпват бонусите към този детектор спрямо други. Кабела е различен спрямо кобрата или другите, като тези интернетските кабели, като Escort и така нататък. И общо взето това са нещата, които са по-важните, като визуално и технически за детектора. Нека пробваме, преди да пробваме как се прави с бандовете, само да кажа, че детектор се води немски. Но разбира се, не е немски, всичко се изглавя, поне повечето в Южна Корея. И това съвсем, като на вид, прилича на Radenso XP, със съвсем малки извинения. Иначе кутийката е абсолютно идентична. Де факто, според мен, идват от една фабрика. Ще поговорим и за това малко по-късно и за цената. Нека минем към реалните тестове. Да започнем с Higgs Band и астрите. Там почти всеки детектор, знаете, няма никакви проблеми, с изключение на малко. Някои имат повече фалшиви на Higgs, но нека да видим как се прави тук. 2 дена обикалям около една астра. Я следя и се опитвам да направя хубав клип да видя как я засича. И детектора не свирка. При мен имах един Escort 9500 като за тесту и проба. Пускам Escort, пускам това, Escort свири на Higgs Band, това мълчи на Higgs Band. Обикалям 2 дена около тази астра, така и не можах да го накарам да свирне повече от веднъж, което ще ви покажа на клипа. Да, между другото, изгледайте клипа, преди да продължим с коментирането. Вижте го сега. Както виждате на клипа, това беше от двудневно въртене около една астра, единственият път, в който успя да свири на Higgs Band. И даже честотата, която е написана на Higgs Band, беше абсолютно грешна от реалната честота, която си показва Escort. Така че с това тук вече детектора доста ме губи, понеже вече ние нямаме ли реално Higgs Band действащ и то нормален, смисъл, който мога да хванем добре. Значи този детектор просто вече е доста по-надолу в класацията и за мен вече ме губи като избор. И с две думи, Higgs Band е нерентабилен и не може абсолютно да му се вярва дали ще свирне или не на Higgs Band. По-нов софтуер няма, за да кажем, да качим нещо по-ново, за да видим има някаква разлика. Това е с последния софтуер, който е актуален.
и за софтуера ще кажа по-късно. С това тестовете на Higgsband приключват, просто няма какво повече да ви кажа, не е рентабилно и просто не си струва. Продължаваме с кейбанд и кордона. На кейбанд, знаете, имаме стационарни и кордона за момента, като стационарните ги има по GPS, там не е драма, въпросът е как се справя с кордона, понеже някои детектори си имат проблеми с кордона. Изгледайте клипчетата с кордона, преди да продължим. Значи на кордона засичането е доста добро, между другото с този детектор, което ме очуди. Но тук приключва всичко хубаво с кейбанд и този детектор. Да, засича кордона добре, може да му се вярва, но до тук. Фалшивите в града на кейбанд са доста, а проблема, който открих, и според мен е доста голям проблем, е, че представете си карате срещу знак със скорост, за скорост, примерно 24,110 ГГц. В един момент обаче вие вече минавате знака и по-надолу започва друг фалшив, да кажем, на кейбанд или кордон, да кажем, може да е кордон, може да не е фалшив. Значи вие вместо тук на дисплея от 24,110 да прехвърлите на 24,158, примерно около кордона или там някаква друга честота, която е, детекторът си остава на 24,110. С много редки случаи, в които превключва, или то да превключи за някакви примерно секунди и пак се върне на някаква нереална честота. И започва от една честота и се кара до край тази честота, независимо, че вече примерно има друг фалшив, със съвсем различен честота, той си кара на една честота. Това е доста зле, понеже и то не е точно зле, по-скоро е доста лошо, понеже реално сега, ако минеме примерно някъде на фалшив сигнал, по-надолу е кордона и вместо да превключи на кордона, той си остане на някакви други честоти и вие си казвате, това е много далеч от кордона тази честота, изобщо няма да му обърна внимание, продължавам да си карам и сте снимали. Това е проблема, който открих и реално пак не ми харесва, с това, че дори като изключиме фалшивите сигнали в града, като честотомера не е верен,
пак не мога да му се има вяра. Още един проблем. Караме на знак за скорост. Моментна. Решаваме да го запаметиме с бутона за запаметяване. Задържаме. Тук написано дисплея, че е запаметен сигнала. И какво става? Минаваме утре през същото място. Детектора абсолютно си е забравил, или по-скоро бък, или е забравил, не знам, си е забравил фалшивите сигнали, които сте запаметили предишния ден. Още един бък, който пак реално това, че могат да запаметяваме фалшиви сигнали, пак не ни върши никаква работа. Като на другия ден те не са там. Сега дали се случва с всички бройки не мога да коментирам, но с тази бройка се случва точно така. Минавам, запаметявам фалшив сигнал, минавам утре през това место. Същата чистота детектора пак започва да си свири, все едно не съм запаметил нищо. Това е поредният проблем на K-банда. Друго какво да ви кажа за K-банда? Общо взето е така. Засича кордона, извънградско, ако няма други фалшиви НК, добре, нали? Ще го засечете, нали, на време. Но в града с многото фалшиви детектора се насмита. И то доста. С това мисля K-банда да го приключиме. Още едно разочарование, така да го кажем. Продължаваме с лазерната. На теория, като пробвах с тестера, да засича, пише си лазер, нали, всичко точно. И тук да кажа само, нали, че това не е лазерната тринога с детектор, реално не можем да я пориме, независимо дали ще е нафти, ескорт или там, каквото е да бъде. Но, нали, все пак искаме да я засича, макар и късно, хубаво е детектора да я реагира, защото пък някой път може и по-рано да свирне, да хване някой от блясък или нещо. На теория го засича, обаче в реални условия вижте клипчето. Ами минаваме си покрай лазерната, никакво засичане. Де факто, пак не може да му си има вяра и на лазерната. Но то като на Хигс и като реално няма вяра, вече с лазера реално нещата стават пак зле. И 3 от 3 детектора показа много слаби точки, поне лично за мен. Ами в обобщение след трите банда, нека кажем какви са проблемите на детектора. Неточен честотомер, особено при повече сигнали на куп. Архкама може да го засечете, може да го засечете, по-скоро няма да го засечете. Проблем с Хигс банда, не засича астрите. С това по принцип, реално това е обобщението на трите неща, на трите банда за този детектор. Ще поговорим малко и за самия детектор, като цена, фърмуер и така нататък. Преди време имаше един носител на детектора, там остана, не знам реално, внасяли са още или не, но може би по-скоро не. Но в интернет този детектор се продава за 1500 плюс лева. Сега, аз ако реша да дам 1500 лева за детектор, този детектор искам да бъде перфектен. Или поне в едно отношение от всички тези неща да бъде перфектен. А тук вие получавате за 1500 лева. Вие сами виждате какво получавате. Реално изобщо не си струват парите. Като започнем да направим сравнението, както ви казах, детекторът прилича на Radenso XP. Външно е абсолютно почти идентичен. Де факто са от една фабрика. Radenso се продава за около цена $200, което са, да кажем, около 400 лева. А тук са 1600 лева. Ами разликата е корена. Сега не знам Radenso XP дали ще се представи като този детектор. Но, примерно, дори за 400 лева да се представи като този детектор, да кажем, че нещата са нормални. Но тук за 1500 лева ние очакваме нещо вау. А тук не получаваме изобщо вау и ще бъдем много разочаровани, ако си го купим. Поне лично аз. Това също не ми харесва цената на детектора. Да продължим с още един проблем. Реших да го апдейтна, да видя има ли нови апдейти. Може би с някой нов апдейт да се реши някой проблем. Влизам аз в сайта, свалям архива, защото той е в RAR
Ами те вътре в RAR архива файловете са от преди 2 години. Даже и нещо, 2 години и малко. Значи вие за 1500 лева получавате един детектор с фърмуер на 2 години и половина, не работещ коректно. И общо взето това получавате за 1500 лева. Ами, реално мисля това да бъде ревюто, защото реално няма какво да кажем повече от това. Сами виждате представянето, показах ви го, казах ви тук. И няма смисъл да продължавам да разтягам куми и да ви говоря за този детектор, понеже той не си струва времето и вниманието. Нали, да продължавам да ви обяснявам някакви неща. Съвета ми: избягвайте покупката на този детектор, поне за нашите условия. Става вече в чужбина, в други условия може да работи по-добре. Но за нашите условия не. Твърдо не. Благодаря за вниманието. Чао от мен. Абонирайте се за канала, ако ви хареса какво качвам. Ако имате въпроси, разбира се, питайте в коментарите или където е удобно. Чао и до нови срещи!